като животно. Пренебрегнато, всички диво и самотно. Как се стигна до тук, често се питам. Ден седя вкъщи, нощи по улиците скитам. И си мисля, с какво ли се различавам от всички други и дали не поудявам. С хората по мен се държа добре. А защо всеки иска да ме предаде? Да бъда добър, добре, няма проблем. Но защо така се отнасяте с мен? Живота ме мачка, а вие още толкова. До кога бе да тръхва още колко? Всеки ден минава през главата ми какво ли не. Защо да съм добър, като мога да бъда и лошо момче? И ако някога Бреки поиска да убие, знайте, създаде ме животът и вие. Някой е лоша за друг. Светлина в тунела, ако не вярваш, ела да видиш какво е фада. Къде в мъсоти всичко живо страда. Обществото изолира, като покук третира. Роден съм в Волф, път не слиза да бъда прибиран. Не като измъкван от квартала няма. Или ще лежа в затвора, или в 3-метрова яма. Няма бъдеще, няма щастие, това е. А защо така искам някой да ми кае? Толко грозна и зловеща ли моята съдба е? Или за някой съм пионка и с мен си играе? Тъмни мисли се въртят в главата ми за Бога. Всеки ден за мен е труден, повече не мога. Всичко е толкова зловещо. Господи, прости ми, ако направя нещо. За някой е лоша, за други добра.